Има gear and Rezonia, what do you mean? Like, не мога да играя, жалост, но... Fuck it, Evolve. Аз да се бибе студия, да напукнеш топа. Как го пери това? Що спи да работи с пата 3 лева? Тренинг да ме бойда. Даже не, няма изпива. Не, вот. Бе, тебе движиш се пича? Ме движа едно място, ще ли правите? Лайдинг, аз трябва да топ 5 ще умра също. Онг. Зоната. Сила. Система. Окей, вау! Абе, вау! Over 3 бе! Ултимате! Два ултимате! Да, босайт ли? О, не, дракон. The big guy! То не смея, бе! Ona se spomnim tačno brzo kad je Electric Resistance. Hitboxamo sa Mahako 10 години по-рано, колкото. Baby, have this. Давай. Гледате ли за неговата М1 бе? Ти си 2, но нажалост М0, но има 4 съм за него. Чакай, може да е 4 за си. Да бе. Да. Може ли? Eu tô nessa porra, tá bem, ele ficou fora, né? Eita! Eu vou fazer um monte de uma rédea. No, que lá, isso, tá bom, vai. Ele strike, tá? Tudo bem. Вот построение чувствует. Вот построение. Вот
Wiesz o to. Właśnie multiplayer. Super Leros, następała. Oj, nie wiem. Gigantyczny miasto. Zaczynają ten sposób, no później... Potrzebuję puścić palcem. A jak nie umarę. Ucieka, picia umrę. No bawię. Haydi. A to Albek, ako provedeš geroje. Para направят дефенс фасистове за сингъл плеер. Ема бута, oh my god. О, ма гъл, така ли брат? Няма ги ефекти обаче, някой не издържа, няма ги мечове това на... Брат, една ги не е имал скрин тайм от една година, толкова се радвам да я видя честно. Я. Давай. Брат, тя не ги изглежда толкова сладка и мила тук, като направи тази поза просто, може би ще разуспа. Да, аз това скипна всичко. О? Виж това беше на чака, Арио. Аз ще възпория съм един от Final Day. Утър. Я ти е свой майко! Това се просто е рандом bullshit готик. Ако може аз трябва да се направи скрин. Брат, моля разбера, що астрата на този трябва да прави всичко само и да не скилне. Cada nam to treba da... Disorder je majko i trito para sa ponišnja van Disorder. Aj. I sad tvoja para treba podan svi. Aj, za malko da napravim Disorder, mamo. Napravimo i Disorder smijade, 200. Majko mila. Да, не да го батеш, трябва да периваш и тя така. Закъш! Няма перебал атаки инсайд, брат. Електрика, казва пани и после така спейс. Брат, електрорезистанс, честно си да си някакъв от този бърз. Колко я си резистанта? Брат, много спокойно, наистина. Толкова ли не играе? Еленер. Защото и пак моят зоран от нас е също. Ай, фризни го днеска, брат. Дали играеш фриз много ли? What? Аз не знаеш, че ролята атака може да пери и нещо, обяснявам много. Всичко може да пери. Това е готино. Сериозно това нещо направи. Вау. Печема айфеймове. Утрешен ги. Там и толкова.
Признато е байде, може да го правиш това. А, О май гад, Джото направи шок, който е Медисордър на Айса. О май гад. Джото направи шок, който е Медисордър на скапа. Ето, Джо. Ето от теб. Айде. Тя на кила даже. Стана набързо. 8, 7, 6, трябва да кажа 6, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Нещо случи. Окей. То. Той се работа. Айде бе, оповете нещо. Трябва да тримата да сме на това. Ясно. Дай ти бъфваше Данчо някак. Аз ще заема. Тук що ми стейкнах с интервал и е препрат. Чай референца биете? Да. Данке, I guess, Данке. Тя че е майстър в някакъв чест. Гледай нещо кочо на Чинги. Виж любимото ми нещо на Чинги следите. Ето съм. Чай, просто гледай как от въздуха просто ще се махне. Понг. Брат, чай, това продължава да го правиш, изглеждаш много смешно на моя екран, където няма ефекти. Чай, и си набиеш друго, гледай се. Я? Виж как сега ще въздуха ще се махна. Понг. Вау.